Здравейте всички, които гледат това видео. Аз съм Елуда да заявя, че не знам за кой ли път правя това шибано тъпо видео, в което играем в обществени сървъри. Защото не знам за кой път казвам, че аз съм баннат за 2 дена. Защото тъпата ми мишка беше бълвала и си бях купил нова и хората се ядосваха и само издритваха. Бяхте изсъртани прекалено много скорошни мачове. Така не знам как се чувам, не знам как се чува звука от играта, но много зле ще проверя. Нека този път се надяваме, че няма да стане пак някакъв фейл. Бях играл в този сървър, когато снимах. Ама сега не знам, може да ще игра в някакъв, защото просто ме мръзвам. Някакъв дъс 2 може. Просто ви казвам, мръзна ми да играя CSGO. Бях на 157 часа, ако не се лъжа. И трите се занимавам да правя някакви въшкави видеа. Нали, не са въшкави, но просто не знам. Просто с такива с нерви, че нямам една идея. Значи първият път с Bandicam снимах. Уж беше регистриран. Тук се оказа 10 минути макса било. Въпреки че направих там по изискванията, за да бъде регистриран, бъднал се. И сега се наложи да снимам с Fraps, нали? Вече за втори път снимам с Fraps, защото първия път нещо се бъгна, снима, нали, идеално всичко точно на 10 минути и по едно време самата ми игра бъгна, не в Fraps или нещо. Играта ми бъгна, значи нещо изведнъж ме вкара към декстопа и чувам звука на играта. Гадам Alt Tab, демек да я минимизирам. Кога пак съм на декстопа, обаче нищо не чувам. Един вид, аз съм играл декстоп. Нали, свашате ми. Така играем те... Please give me weapon, guys. Anybody give me weapon, please. Някой ще ми даде weapon. Ами не, те са някакви изроди. Аз даже си играя и cool. Тъй. Тос да ми даде лоухак, бе. Трябва да не им гледаш. Ама тя въобще не очаквах, че ръшнат. Добре, супер. Добре, лагим от самия пинг, не от нещо друго, някакъв нещо. Значи доста добре свързи с FPS, аз ме между, не знам дали ви го виждате, но аз го виждам. Все ми трябва да виждате, дали не. Така, нека да не това. Мапа, кой беше ще скажа контрола. Значи. Да, значи. Окей. Така, аре, виж колко... Anybody give me weapon, please. Да, те се не разбират явно от комуникация. Така, нищо аз не го разбирах. Учил съм се от едни пичуи. Така, много известна група. Съвсем слушал вас ги знаят. Max Out България Next Generation. Ама се да смока пич, няма прави Ninja Force обаче. Нещо. Добре, като ми е едно от най-любимите уреди, следващото е М4А4. Прииграх съм М4А1, защото бях по-голям много. И им беше по-оп. Има ВП, не е по-поръчно, не знам. Иво, тръгвай си насам, ще много трепат, знам. Да, сега не ми дава да бъде. Така. Релудваме, показваме се, сега жуй с банда и ще му пречупат просто. Това ще му пречаква. Значи сега... Виж. Ама, да, естествено, че някакъв друг ще натрепе, няма натрепе. Значи до времето съм пресая... Вижте ги, бе, с колко пари се не ми дропват, нито един уипан. Скрънзите. Сега ще ви играя в Фолеко и ще го пречупам. Опа, аз тук ще се занимава уипан, при уипан. Значи галабарка, добре.
Nice weapon, guy. Чакай, ще кажем. Моля да имат CSGO с фенове. Опа, бегай, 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 бегай. Рапапапа, давай, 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 давай. Сега ще причакам с гълбарката. Това някой да не ми дойде бехайн. Добре, то сигурно пази бомбата. И аз съм с скок. Няма що. Се знам къде ще я пази, нали? И направо спригат. Да, те са двама. Някой ми ще по скайпа, да надявам се да не ме звъни. Значи... може да ги вземе двамата. Поне такова ще да ги вземе един на този мус. Добре, то се изглежда добър, нека го видим. 25 ниво. Нивото казва думата или ранкеда. Има някои Master Guardian, които са по-слаби от мен, има някои Gold, които са по-слаби от мен. Има някои Silver, които са по-силни от мен, да речем. Някакъв първен ми би случайно да е бълган. Пича ръшва, не ръшва. Ако бях аз ще я ръшна, но се много по-умам от мене. Определено няма да ръшна. И определено гол към би. Ама определено, че съм много тъп. Не, с по-тъп 25 много не съм играл, честно. Може е някакъв собак, който... Не, всъщност не, може да не е собак, ама просто не виждам смисъл, защото... ми беше трудно да заложи към дева, защото съм много верно. О, качи! Това ми беше предишната най-любима карта, сега ми е една от най-любимите. Любимите са Дъзди, Мираж, Каше, Сейдж, както аз му казах преди. Не знам как се изглежда. Викайте и може би. Това друга, може би тези три, може би, да, знам. Сега може да се каза някаква друга. Значи, мапа е създадена от FMPOM. Не знам дали те се чета. Вулкано и Пени, не знам как се изкаже мърчете, но... Да. Но добре, че не ме лагва, но преди като FPS, не че като пинкните ми скапани, може би да ще ме лагва. Но от хубавото съм, че след 2 месеца, май месец, ще сменям пинята на по-хубав, доста добър пинк. Около 50-60 пинк ще ми е 40. Да. Значи, аре да влезем от тетата. Къде сте? Да, те спрете да говорят си. Значи, не знам как се чувам, пак ще повторя, но надявам се... Така, знаеш, че на средата. Чаем ще ме на гъла хъфа. Те не спряха, пахи, те. Тук вече ми стана като навик да... Направо ще блокирам комуникацията на Тесла. Сейх! Shut up for a moment, please. Say hi YouTube. Да, докато играя, те забавят, че ме убият. Say hi YouTube. Не, ти си пълния ретард. Не знам какъв ранг е бил, ама... Добре. Да, то се едно... Снася бомбата. И такъв хейт. И те пешират. Ти не ти ще им блокирам комуникацията. Не я блокирам. Така. Някой не ми за мишката да я блокирам. Защо се това?
Така, няма да играя, ако не знам защо. Добре, тест. Турчим. Сега, аз като принципна тактика ма трябва да играя или с фура, или да имам комуникация с тези миндили, ама... Добре, главата ми просто се вижда с това. Добре. Ай, хвърлям един смут. Хвърлям един флайкън. И вахти смут. Бихайн биче! Ти виждаш, че стрелям там? Така взел го. От сакъде човек. Не. Уф, толкова можах. Аз просто презареждах и нямаш какво направя. Еп. Какво да си взема? Фол-еко да играем. Аре, фол-еко ще играем. О, пич молеца. А не, аз имам шана. Аз съм комикишън, не? Така. Добре, сега ще почакам да кажа. Аз ще почакам това. Да, то в принцип повечето цетята, тия капсулърки ръшват. Цетата ръшват, някои цетата. Са. Да, някакъв. Една приятелката играе Лига. League of Legends. Enjoy. Нали? Не се така enjoy. Така. Ооо! Майко, този го взех! Този го взех? Нямам си надията. Добре. Този. Добре, нищо набах. Добре, взех нататък. Не, аре, защо не го взехте? Не да се бива. Михаил. Да. Нищо не бяха. Добре, 2-0-3. Аз съм секунд, плейсън. Да. Окей, още едно еко ще изиграем. Може би следно. Някакво еко, ама ето так. Еко. Яко мляко. Опа, тук да вършим да закача. Не, трябва да пусня. Не успях. Сега ще стане това, което си мисля. Може би с малко повече време. То сме изкара къла. Абе, ръшвам. Жертвам се за народа. Опа, не се жертвам, защото бомбата не е тук. Опа. Добре, сега реудвам. И фур... Да, нищо ще направя. Добре, опа. Добре вече! Оф, не знам, може и да съм много, ама не съм такъв. Нищо ми горе, че те няма да съм... Добре, някакъв слез от нашия тим. Добре, мисля, че като беше полза и сега трябва да започнем. Въпреки, че 2000... И да се... Я се... Малко се върна с горе, защото се замислях една нещо. Където те имаше жастанен. Аха! О, добре, направих откритие. Добре, едва ли някой... И сега... Да, сега ще имаме предпочитава. Дойдеме на умор. Кажи ми, че... Добре, бе. Дахте с Галила нищо не се направя. Супер, значи, добре.
Tražim da se защити като също, защото 3 съм газил и този го мислиш. Явно до 40 на 50 не го зачита. 8 смърч, и аз имам същия. Не брато, не. Вижте патроните вече, бе. То са много зле вече. Вижте, че има 2 патрона. И продължава. Не видим, реално. Не иде. Не само... Неща са някакъв по-различен, ама... Не. Добре, аз сега ще имам една тактика. Я ще направя като не за CCG-то и това. Цайтко се звебиш компетитив. Ban 7 days. Аре, тук ти ще причакваме. Или май това да причаквам. Аре, тук ти ще причаквам. Така. Ах. Ай. Опа. Какво? Ох, вижте, натискам контрол. Добре. Давай на всички го видяха. Няма се решим, защото съм се завепен. Добре, тук едва ли някой биха забелязано. Ще може, не знам. Добре. Това е наш. Хука ли е бомбата, бе? Ще цапна каскета, бе. Опа, този го видях, тъй така ли ще излиза. Бе, как бе, човек? Окей, то ще трябва. Не, виж. Добре, тук може да не е вероятно. Не, тук е просто съвсем безумно, аз някой да завили бомбата, но след това няма работа. Не, бе, скри се зад кашона, бе. Хем ще ги чуваш ли ме там на водите врати, ще ги виждаш. Просто... И тук става... Сега не така те да, много по-удобно, ама... По-добре гледа бавя, няма смисъл защо имам сега да... Добре, аз ги чух. Няма да гледам. Да. Добре. Нямам, плаши, само за мой пенс. Айде, аз съм хакер, виж какво става, хакер съм. On hade ett motorblad. Ett vid Michael and Bot hade. Det var kul. Nej, jag kan inte starta. Så. Няма да пречаквам още базата, най-добре да им се ръшвам. Няма, просто се ръшвам и каквото стане. Каквото стане, остане. Зелените, аха. И ги ръшвам. Малко мускул. Нали? Нали пак съм си килно код друго чупка. Витпука. Най-сака. Само някаква стикерчета. 306 съм бе. Кога? Да, аз там. Охо! Той не бе повече. Виж. Не, само така. Добре. То смисъл ще се казва Суперман. Между от един компетитив машини се казва Суперман. Нали? Опа, видях им.
Да, то ако знаех, че ни... Ама той се съвет, не? Не знам, хитнал ли съм го, не съм ли го хитнал, направил ли съм, не съм направил. Значи, да, няма помощ, чакай, няма да избързам, защото бях няма. Опа, нека за бомбата. Напъде, не стай. Ама той ми дава някакви points. Нали, до някакви точки за това. Добре, не е много хубаво, дето всеки стои някъде си. Имам преди най-височка решение, ще да почакаме някъде. Той ще е високо добре така. Както е. Ето, тия са тръгна, права, аз бих тръгнала се и тия. Не, всъщност от друга страна е лесно, в смисъл добре. Много добре ще е също. Много съм ще, защото от тук и отпред ще ме влезе. Примерно колко сме? Защото съм втори. Аз сме отборите. Ние сме ключета. Всъщност изгледам сме и не ги ли сме не гледаме. Значи... Не ги сменил. Няма и дал отсеката. Абе! За добре, за по-мене, да беше някой друг, например, бе. Който си искаш жай, не. Майка ти сървър или... Да, майка ти сървър. Сега не ще казва тук и те. Горе отвъм няма си или аз просто съм закрила на 28 патрона. Отвъм вместо бяхте на 29 или... Да, сега тук и съм сигурен, че почака някой. Това бе било, това па било, тук е било. Тук ще ми някакъв хуйто. Мини-игъл, да. Добре, някой ще ми каже ли защо? Не знам къде. Не. Оцелях три поредни рунда или една, за да разсъпша. Добре. Давай! Ръшърска! Изкоряваме. Обаче някой път е много главна цеса, че има едно нещо като бък. Значи аз съм мърдан и той като настреля, аз веднага съм мърдан. Там където съм бил. Тук бих се нацелял в главата ми. Да. Ако съм нацелял. Само той бил горъчнал. След това. Точно изгледам. Добре, помагате и започвам да изкоравам хора. Изкоравам, добре, ари бягайте. Сега. Хвърляме едно смолче. Да, не го вижда. Ох, как не го взе! Как не го взе! Ох! Майка ти! Не, ти най-сънира като изгубявате. Да, добре вижда, че патроните му идват отзади, бе. Лад, откъде знаеш читам, бе? Откъде знаеш читам? Нещо не се казва.
Перебільшли положення. Може приборюємо зараз заключення. Отваряем саперский зелёный. Рай павший и прочахал. Мяу-мяу, друг из ворпич. Ох. Бегай, бегай. Наверное. Откадим. Добре, откадим, зайчик сам там вообще. То съще, то смелее подозрение. То смелее подозрение, за дальше сега до аэропорта. Уф, добре, може ще в аэропорт напроще. Ай, никак. Проверим. Сега знам где начин, трябва да проверя хакер. Начин. Тук е те не. Не, ей, тук е те също. И главата ми не се вижда. Кликнали си ми издавате ми какъвш. Исакович моби, не знам. Няма да вършим, да се приепича. Добре, добре. Как? Добре да прибра се зад кашона, човек. Как станеш, не да разбера. Добре, ама то си може да се види, че не е хакано. Както и да е. Не съм се видял по-силен, по-силно се направя тъй. Да разберат съм се да го чим, че не е как. Не знам. Уа, това не е бъгнал. Не. Добре, мисля си. Те някак сте нарушват си. Перална ли каквото е. Оф, някой ми звъни също. Аз и само ще спрям видео, защото стана много. Всъщност не знам колко е стана. Аз ще някой се прави. Стана. Деда се лежа клиника. Не, всъщност мисля тук да е края на това видео. Ако ключи харесал, дайте лайк, ако искате да завършим много видео, може да се абонирате. И какво друго да ви кажа, че то спеши. Ще изиграем матч. Това ще е. Ще изиграя гейма с този спичи. То само е добре. Добре, имам сравата на ние хора. Сега се кача горе. Опа, откъде бе? Опа. Да. То се изплати, като се направи базик спина. Абе, кой ми звъни, бе, човек? Не кажем, че не съм. Да, фак! Оф!
Къде е? Добре, слушам този вариант. Така. Чувам. Да, почему след това екрана епизода. Надявам се, че присъл като гледаме в следващото видео. Може да се върнете и да очаквате всеки ден почти всеки ден видео, което не го знам, да. Не се знае дали клип ще се качи, когато съм го снимал. Най-вероятно ще го кача за ден закъсня, ще конвертвам, мала бала. Ще се работва 5000 часа, нали? Да, и... Нищо освен. Чао!